Здравейте, хорица! Аз съм Санскилър и днес ще снимаме на Майнкрафт. Както пожела Стефан Пичагата и Стефан, нали той се смени името и сега не съм му го запомнил много. Но това ми е скина. По-скоро аз имах и други скинове, но се ги изтрих, защото не ми трябват. Вече не се свързваме с приятелите ми да играме на Майнкрафт. Така че... пушар. И ще оставляваме... О, да. Или ще правим паркур първо. Първо паркура. Да ви го покажа паркура. Чакайте малко, че съм само да си взема една почвата за видимост. Да виждам на тъмно. Така крачват. Знаете ли какво? Ще оцеляваме. Ще бъде драма. Ще оцеляваме. Супер. Що ми спавна тук? Сета. О, да, въглища. Що Майнкрафт сега я направили с тези купчета като конструктор. Кабо. На предишния ми телефон Мобизена ми спираше. Аз снимах на Майнкрафт, но ми спираше. Така че на този не ми спира. И нарочно съм го пуснал без звук, защото е много силно. Всъщност аз мога да го направя. Не е силно, но няма. Окей. Сега. Всъщност има звук. Окей. Ако да намаля, защото... Не, така. Ще е супер. Тик. Първо кирка. След това... Аз направих 2 кирки, човек. Яко тъп съм. Тъпак съм аз. Тупак съм аз. Меч и прав. What? Къде е бразата? Окей. Време да си изкопая. Защо се муря към мраша Майнкрафт? Купчета. Конструктор. Толкова бавно. Трябва малко клипа, за да намеря Пешо. Какво става, Пешо? Пешо! Окей, няма го Пешо. Умири, Пешо! Не съжалявам, Пешо! За всичко съжалявам. Окей. Сега скачване. Сега трябва да се намерим там.
скоро ще живеем в дупка, защото след това ще изградим хотел. Като от следването на факта, хотелите там, където са в момента. Как ги правят, човек? Те си тъгнат мапове, сигурно. Усекох дървата и така отивам да си търся къща. Забучени дърва има скоба. На какво място съм се спалнал? Човек. Парта! Навън, ако днес е хубаво времето, ще излизам и може би, не че обещавам, ще снимаме клип навън с Papyrus Killer, но може би не обещавам. Подскок след подскок, подскок след подскок, подскок след подскок, подскок след стига подскок. Време малко камъня да съберем. Камъни, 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 камъни. Но аз нямам достатъчно. А, не, имам достатъчно камъни. Апка! Какво искам? Чао! Так му да изхвърля и... Не! Мечът! Много съм тъп. Чао! Направо малко тор. Така. Тъпо бродо, къде си, лайс? Ей! What? Кто это там? Что? Малко ще копаеме тук. Какво ще копаеме, бе? Това е води към друг изход. Цъкал съм се от всякъде. На какво място ме спална? Гожо, Гожо! Този път съм точно това. Гожо! Давай тук прибатко е Гожо. Давай тук е Гожо. Съжалявам, Гошо. Трябваше да го направя. Сласех се, скачи с връх. Еверие. Време. Време. Я честно говоря, да тичам, да спринтирам, защото съм голоден. Ну да.
Ох. Трябва да си взема камъни за печка. Там, както виждам, има мина. И къде? Виждаме, че мога да направя печка. Така. Съгласен съм с печка. Да си. Пожалуйста. Какво пожалуйста ще имаме. Значи, още. Значи, ако искаш още, само ми дай само ми дай жалките. И пиленцето. Така, пиленце. Да, пиле. Супер! Как ще се напапвам. Какво ще правя? Какво ще правя? Къде съм забутан? И аз не знам. Но това може да мина. Или води към друг изход. Само си взема още малко. Така. Така. Намерих айрон, че моя лад тук припад. Само сторч да сложа. Мило айрон. Колко не те търси? И също не те търси. Чекай! What? Какво става току-що? Странно. Окей, хора. Сега трябва да спирам клипа. Сега ще бъде как намирам money. Так, добре хора, това беше от клипът. Аз бях SansKiller, абонирайте се за още клипове, споделете клипа, харесайте, коментирайте и от мен бай!